Здравейте, уважаеми ценители на музиката! Здравейте, скъпи слушатели! Професор Пламен Дойнов, ректор на Нов български университет. Този конкурс е много специален за Нов български университет. Тогава свалям от жилата. Аз бях зима, ти беше лято. Пламъци от изгубена съдба. Нещо ме гризе. Това е лудост, лудост. Целуваш я, докато ме гледаш, че те обичам. Това аз те моля. Поли Генова, професор Милена Шушулова, професор Етиен Леви и доктор Илиян Парасков. Композиторът доцент Ангел Заберски-Син. Павел Сотиров, главен продуцент на BTV Radio Group. Изборът на BTV Radio Group е песента «Зима и лято» на Дара Атанасова. Сега молим отново Кристиян Постаджиян да се качи на сцената. Лудост. Музика и текст Емили Димитрова, аранжимент Ангел Проданов Очо, изпълнение Емили Димитрова. Ако беше искал мен, музика и текст Надежда Ковачева, аранжимент Цветан Толев, изпълнение Надежда Ковачева. Аплодисменти!